ще ви кажем како да се игра упражнение, да сгрешиме нищо. Уф. Или там знам от джипи. До 6 брат, не си. Ля, бро. Потом сега я играш играта я победи. А я Вълко знам от джипи. Ovo je psihopat kar. Brat, vidi me. Ovo mi se sviđa. Mladoženec uverec. Brat, mladoženec si da možeš ne znati. Možeš Michael... Okej. Дека е... А не ми да идеш моим улицу. Леле, гледаме бързо, бе на минута видео до 25 прашни. От я знам играта. Леле, малинковци! Само телевизор го прочитай. Брат, видео ме знам, брат. Шом, брат, чекай. Брат, ама съм я го играла. Нали го ценяко? Също вселената си шири всяка да избира от Чак Норис, капки за нос, Машала Шишерка, 0%, Октомври, там пишува, ако видохте. Аз имам пари с много, че съм я пренормален. Брат, до 35-та съм дежаву. Леле, видите. Леле, но не най-як от джипи се знам. Ово? Е тук умръсна Овот и на Обрезов, а не Ялов. Прошал никой лайк, после съм я до 42 съм, а видеото ми е 2 минути, не знам я како толкова знам, бе брат. Тук не кликай, тук не. Че ако кликнем, че лакаш секше. Че ти изглеждаш ми трябва да почета към англизи. Наяк до 44-тото. Шо? 45. Не гледам през. Не то малко. 500 клоци. 500 клоци да те ударят. Некой школа са вика. Шо? Що бара... Брат, гледайте ги. Колко си знам да си я победам. Маринковци! Победи ми я играта, бе, брат! Победи ми я, глупи прашени и чао!